Ами, тук сме в конна база Егида. Това е едно от любимите ми места, защото сред многото ангажименти, концерти, пътувания, записи, много обичам да съм близо до природата и конете са ми любимите животни. Направо се чудя как може някои хора да имат смелост или да им минава през мисълта да направят нещо на едно такова красиво същество. Ние преди 2 години записахме... Ей! Душица! Преди 2 години направихме клипа ни "Земя" с кауза да пазиме природата и земята чиста. И в клипа заснехме сарна, вълк, гарван, лисица, костенурка. Беше пълно с животни около нас, сред природата. Няма никога да забравя този момент, когато сърничката от клипа дойде, погледна ме в очите и си легна до мене. В този момент си помислих, че това е най-красивото същество, което съм виждала в живота си. Хората са различни. Всеки един от нас, независимо дали е популярен или не, може да даде пример на всички около него със своя личен пример. Любовта е най-важното нещо на този свят и животните много силно я усещат. Според мен ние сме създадени да живеем в един свят в хармония с животните и с всички живи същества около нас. Няма страшно. Душичка.